Здравейте, приятели на моторните спортове, аз съм Румен Петков, с следващите кадри в следващите минути ще се върнем към миналия уикенд, когато в курорта Боровец завърши 34-то издание на най-престижното българско автомобилно състезание Рали България, наследник на Рали Албена. За втори път модерният ски курорт стана център на това състезание. Ето как започна всичко от самото начало в петък. Надявам се, че 35-тото рали вече да бъде, и то ще зависи от вас, от още по-висша и международна категория, и така България да участва пълноценно и в много други световни състезания и категории. Още веднъж на всички, които са положили толкова труд и грижи, едно сърдечно благодаря и на добър час на всички. За официалното откриване се подредиха 53 екипажа от 7 държави, а както видяхте, гостите, хиляди хора дошли тук в Боровец, сред тях имаше известни политици, спортисти, деятели, разбира се, не може да пропуснем патронажа на министър-председателя Симеон Сакскобургготски, който направи всичко, за да защити реномето на състезанието. Фаворитите дошли за петия кръг от европейският шампионат с коефициент 20. Бяха няколко, разбира се, най-напред от тях може да посочим този приоритетен пилот Бруно Тири, добре известен у нас с победата си в Рали Албена от 2000-та година. Идвам в България, за да взема максимума точки и да се доближа до водача във временното генерално класиране Мигел Кампос, каза той пред нашата камера. До момента разликата им беше 240 точки. С същия автомобил Peugeot 206 VRC у нас дойде и руснака Евгений Васин, който в участието си до момента нямаше кой знае какви успехи. Едно трето място. Не съм перфектно подготвен, но се надявам, че ще мога да се боря за лидерско място, ще гледам да бъда максимално близо до победителя и това е моята цел и в края на шампионата. От българските герои, разбира се, не може да не посочим Крум Дончев в отсъствието на Димитър Илиев, той беше един от фаворитите. Какво да ви кажа, автомобила ми харесва, наистина, а прогнози не обичам да правя, тъй като това е състезание, не е съвсем леко и носи своите изненади. Не мога да кажа, прогнози не искам да дам, както на всяко едно състезание, ние идваме с една единствена цел да се борим, пък каквото сна. И за голяма радост на своите почитатели, те не са малко, на старче да стане след едногодишно прекъсване Ясен Попов с Шкода VRC. Да, това е втората версия, миналогодишната версия и управлявана от Тони Гардемайстър миналата година. Сега е в един чешки отбор, който също върви много добре в чешкия шампионат. С два активни диференциала, преден и среден, с секвенционална скоростна кутия и всичко най-модерно, което съществува в момента в световния рали шампионат. Чувстваш ли се така в добра форма с тази кола и целите ти в, не само в това рали, ами въобще в, до края на сезона? Аз се чувствам в добра форма, но с тази кола може би още не. Безспорен интерес представляваш и този Citroen Saxo в група Super 1600, управлявана от Георги Накев Мач. Колата е прекрасна, като цяло и целият екип, механици, ръководители, всичко е от световна класа. Имам още много да работим по колата, в смисъл да се сприятелиме и да можем да заработим в комплект.
с големи амбиции. У нас дойдоха турците Вулкан и Шикинеджат FG като заводски пилоти на Фиат, също автомобили от Супер 1600. Целта им беше влизане в челната шестица. Министър-председателят Сакскобургготски даде старта на първият скоростен етап от състезанието. Единственият петъчен пробег, това е затворения маршрут в Боровец, най-посетената отсечка. 3 км, виждате ги на графиката, около които се натъпваха хиляди зрители. Първи, разбира се, стартира Бруно Тири. Казах ви, Бруно Тири, втори във временното генерално подреждане за европейския шампионат. Търсеше победата тук. Неговата разлика с водача във временното класиране 240 точки. Това е Мигел Кампус, който също беше дал заявка за участие в състезанието, но не дойде. Вижте сега как Бруно Тири премина и през най-интересната част от тази скоростна отсечка. Перфектно, с плъзгане за радост на публиката. Кара уверено към финала и разбира се, той спечели. Спечели с близо 3 секунди аванс пред пилотиращия същия автомобил руснак Евгений Васин, Peugeot 206 VRC с 307 и две водещи колела, автомобил от група А7, Крум Дончев с 5 номер, ще го наблюдавате в следващите минути на вашите екрани. Крум Дончев направи една грешка, тук изгуби малко секунди, след което изостана на 8-ма позиция. Разбира се, в тази първа скоростна отсечка резултатите не са от решаващо значение, тъй като те първа състезанието започваше. Пролога беше направен специално за зрителите, които не могат да отидат по другите скоростни отсечки. Ясен Попов с най-добро време от българите в пролога. Трети след Евгений Васин на 2 секунди от Васин и на 4 от лидера Бруно Тири. Още от тук този български пилот даде сериозна заявка, че ще бъде конкурентоспособен на своите именити съперници с по-мощните автомобили. Илия Царски също добре се справи, не само в този първи скоростен пробег, но и до края на състезанието. Неговата цел беше да завърши сред първите и той е осъществи, като се върна сред елита на рали пилотите у нас, след като от няколко години той не беше виждал финала на рали Албена. Много добри резултати показаха ето тези пилоти на фиатите. Това са турците, както ви казах. Вулканишик с 23 номер, пети в тази скоростна отсечка. Виждате на вашите екрани астрата на Николай Златков, най-добрият българин от миналата година на същото рали, който приключи участието си още в първия скоростен пробег. Обаче Златков получи повреда в скоростната кутия и напусна борбата, за съжаление, на своите почитатели. Това са автомобилите от група N, съответно на Иван Маринов, Георги Гераджиев, младши виждате на вашите екрани, пилот, който вчера приключи своето участие в рали Кипър, кръг от световния шампионат, само седмица след като завърши в Боровец. И Радослав Козлеков. Тримата се разпръснаха в класирането, както и младият Георги Янакев, който не беше твърде убедителен, въпреки че Ситроена му вървеше перфектно още от началото на надпреварата. Виждате тук как не можа да продължи в този завой. Но така или иначе, казах ви, няма нищо решаващо в тази първа скоростна отсечка. След това всичко дойде по своите места. Разбира се, имаше и такива изпълнения по време на състезанието. Първият етап продължи в съботния ден, когато останалите 50-ти на екипажа се отправиха по пътищата към язовир Тополница, язовир Белмекен, в 4 скоростни отсечки, които трябваше да преминат 2 пъти до 7-та скоростна отсечка. Ето този пилот, Бруно Тири, беше убедителен в общо 5 от
тях, като еднолично пое лидерството до края на деня, без да бъде застрашаван от своите съперници. Неговия аванс, с който завърши първия състезателен ден, беше близо 4 минути. Бруно Тири, който владееше перфектно своето Пежо, състезател, който пък бе сравнен от световните специалисти неотдавна с имена като Карлос Сайнц, Колин Макри и други специалисти, дори Жил Панизи на асфалт. Евгений Васин имаше мал шанс още от началото на първи етап. В третата скоростна отсечка руснака спука гума и тъй като това се случи малко след старта, той трябваше да спре, за да смени колелото, заради което изгуби близо 4 минути. 4 минути, които го отпратиха на 11-то място в временното класиране до момента. А това даде шанса на 8 от първите 10 българи за момента пък да влязат в челната десетка. Най-близо до Бруно Тири в тези отсечки беше Ясен Попов, за което ще стане дума след малко. Това вече е Крум Дончев, който през почти всички скоростни отсечки до края на първи състезателен ден завършваше на четвърта позиция, много близко до лидерите в тройката, но все пак не бива да пропускаме момента, че автомобила му е с две водещи колела и доста по-слаб от трите ВРЦ-та, които се бореха пред него. Крум Дончев приключи първия състезателен ден на четвърта позиция, след като върналия се в играта Евгений Васин успя да го изпревари малко преди края на етапа, но все пак само с 30-ина секунди. Той беше на около 2 минути по-назад, отколкото Ясен Попов. Виждате Ясен Попов с неговата Шкода Октавия ВРЦ. Бих казал, много стабилно каране, въпреки че Ясен пропусна една година от участието си в рали шампионата. Той показа, че наистина неговият талант има възможност да бъде реализиран в предстоящите състезания, стига да може да обезпечи участието си в надпреварите. На 3 минути 55 секунди за 7 скоростни отсечки от лидера Бруно Тири. Това вече е Тихомир Златков. Тихомир Златков, който тръгна с малко здравословни проблеми, а в края на деня имаше и проблеми с автомобила. Неща, които малко след края на първи етап го извадиха от строя и той отпадна от 8-та позиция. Виждате как беше застигнат от 5-я във временното класиране до момента. Илия Царски, който търсеше пък реално компромис между това да пази автомобила и да бъде максимално бърз. Въпреки че го пазеше, обаче заяви, че в края на деня е имал проблеми с скоростната кутия. Все пак много добри резултати за един от най-добрите ни пилоти. Това са турските екипажи Вулкан Ишик и Неджат Авджи. Вулкан Ишик направи една грешка, която го отпрати на 10-то място във временното генерално подреждане, непосредствено след своят сънародник. А пред тях се завърза ожесточена битка за лидерството не само в група N, но и за влизане в шестицата. Това е Неджат Авджи, който, както ви казах, е на 9-та позиция. За момента, до края на първия състезателен ден, битката в група N се водеше от многократния републикански шампион Иван Маринов с Mitsubishi Lancer. Mitsubishi обаче не неговото познато до момента, а наето от чужбина, което пък реално не задоволяваше Маринов, тъй като той каза, че настройките на автомобила не са подходящи нито за него, нито за пътните условия и трудно овладява колата, особено в завоите. Все пак той успяваше да бъде по-бърз в тези първи 7 скоростни отсечки от пилота, който виждате в момента. Това е Георгий Гераджиев-младши,
с навигатор Никола Попов. А след тях плътно беше Радослав Козлеков. Само общо 15 секунди беше разликата между пилотите в тази челна тройка на група М4. Радослав Козлеков също беше наел автомобил от чужбина. Това е Георги Янакиев. Матчи с атрактивния си Ситроен. Първият състезателен ден. Този млад и явно перспективен наш състезател завърши на 12-та позиция и на трето място в група Супер 1600. Недалеч от своите турски конкуренти, които, както ви казах, караха заводски подготвени фиати, което означава, че пък качеството на тяхната техника, разбира се и стажа, който имат зад гърба си, не може да не превъзхожда този млад българин, който все пак има амбиции за нещо повече, разбира се, през този, а и следващия сезон. Ето го, временното генерално класиране след седмата скоростна отсечка. Бруно Тири убедително напред, пред Ясен Попов, Евгений Васин, Крум Дончев, Илия Царски на шеста позиция, Иван Маринов, четирима българи в челната шестица. Така започна и втория състезателен ден, където се завързва ожесточена битка за второто място, разбира се, след това на Бруно Тири, който виждате в момента с неговата 206-ца. Бруно Тири, след като беше събрал този солиден аванс от близо 5 минути, както самия той каза, започна да кара за удоволствие и за публиката. На втора позиция след него Ясен Попов. Само за две скоростни отсечки, обаче аванса на българина от минута и 9 секунди пред Евгений Васин беше съкратен на едва 10 секунди, това е до 9-та скоростна отсечка. Васин успя да направи най-добри времена в две от скоростните отсечки, докато Ясен беше неизменно втори или трети. Така Васин застраши максимално втората позиция на братя Попови. Виждате го в момента, след като, както разбрахте, в първия ден той загуби 4 минути от смяна на колелото. Крум Дончев продължи с стабилните резултати, но от четвърто място нататък. Ето в тази скоростна отсечка магистралата, която е една от най-дългите, обаче получи пък и проблем с управлението и хидравликата на неговия автомобил, което от своя страна му костваше много физически усилия, за да докара колата в сервиза. Той свърши това, но беше доближен пък и от Илия Царски на вашите екрани. Разлика, която, разбира се, не беше фатална, стига да можеше Крум да оправи проблемите по своя автомобил, за да задържи четвъртото място, на което караше в момента. Както ви казах, Царски също имаше проблеми, а най-интересното се случи в тази тройка на група N, която пък максимално доближи и Форда на Царски, разбира се, и респективно Пежото на Дончев. След като Иван Маринов, който видяхте в момента, бе лидер в тази група N, съвсем скоро той беше изпреварен от Радослав Козлеков, а Георги Гераджиев, който виждате в момента, остана на 8-ма позиция в генералното подреждане и трети в група N. Радослав Козлеков каза, че е променил настройките на автомобила, сложил е по-меки гуми, след като в първия ден е имал грешка с гумите, и наистина даде страхотни резултати, като пред камерата на нашата телевизия реално се видя, че застига своите конкуренти в отсечките. Това са турските състезатели. Вулканишик успя да изпревари своя сънародник Неджат Алджи с 26-ти номер на своя фиат.
А непосредствено след тях остана Георги Янакиев младши, 11-ти във времето генерално класиране, след като Тихомир Златков отпадна заради проблем в турбото на своя автомобил. Той закара колата до сервиза, сложи ново турбо, но след това и то получи повреда. Виждате го в последния му скоростен пробег, който той направи във втория състезателен ден. Ето го и Георги Янакиев младши. Общо 28 автомобила, стартиралите 53, се добраха до края на деветата скоростна отсечка. Горещината, разбира се, хлъзгавия път, на места разпиляните камъни, извадиха от строя близо 25 автомобила, начало на които беше белгиецът Бруно Тири пред Ясен Попов на 5 минути 10 секунди, след него Евгений Васин, жестока битка и в група Н, където беше напред Радослав Козликов. Бруно Тири пък в чудесно настроение раздаваше автографи на своите почитатели. Бруно Тири, Бруно, лидер си, сякаш не даваш много газ. Не, не. Няма нужда да натискам, защото ние водиме с повече от 5 минути и мисля, че ще е лесно да направим грешка, ако увеличим темпото, а пък ние се нуждаем от финал, няма нужда да взимаме рискове, защото тези точки са ни важни. Без видимо напрежение и в щаба на руснаците. Но на самом деле случается все. Всичко се получава. Думаю, что, может быть, мисля, че може да бъдем малко по-бавни, защото ще успеем да излезем на втора позиция и ще караме по-сигурно. Ще се постараем, надявам се. Всичко наред ли е при вас? Да, нас не устройва за сега. 10 секунди много ли са за тясен? Да, 10 секунди са, но за нас не са много и мисля, че скоро ще бъдем втори. Да, мисля, че след следващия етап ще сме вече на трета позиция, но сутринта след първата отсечка преценихме, че просто няма как да го задържиме и по-добре да завършиме на първо место за българския шампионат, тъй като той е важен за нас. За сега европейския шампионат не ни интересува. Разбира се, беше добре да завършиме втори на Рали Албена, тъй като сме били трети вече веднъж. С счупена хидравлика в сервизния парк дойде Крум Дончев. Круме, идваш четвърти в сервизния парк, обаче с някакви проблеми ще успеете ли да отстраните аварията и да продължите да гоните тази позиция? Надявам се, има проблем с хидравликата, момчета са организирали и надявам се да успеем да отстраним проблема, за да може да продължим. Радо, страхотно каране след първите две скоростни отсечки. Днес видях как застигна твоите конкуренти, които стартираха преди тебе и вече си на шеста позиция. Да, аз казах още вчера, че направихме една малка грешка, искаме да постигнем малко изненада, обаче се оказа изненада за нас. Сложихме ни по-твърди гуми и загубихме прената, която имахме от първите два етапа. И днеска просто с много амбиция за постигане на първо место. Имаш предвид в група N? В група N, да, в група N, да говорим за група N. Ние там имаме борба в момента. С много от себе си, от нас двамата като екип, мисля, че резултатите даха на място. Някакви слухове се чуха, че може би има нещо нередовно по колата ти, затова си толкова бърз. Как ще отговориш на тези слухове? Значи, те винаги така като даваме, както спочват да говорят, но това ще го кажа компетентни органи. При нас всичко е точно, проблеми няма с автомобила, има комисия, комисари, след като има слухове, те ще проверят сигурно. Свобода на слово и на печат. Кой каквото иска си говори, кой каквото иска си пише. Ако му плата, сега тук на любимия ми колега нещо, ще пише за мен какви ли не работи. Нека говорят, нека пишат. Пилци винаги се броят накрая. Така ли? И това ти си го учил. В оставащите отсечки на Рали България предстоеше най-интересната част. Жегата отстъпваше и на дъжда. Бруно Тири с перфектно владение на автомобила, карайки за
удоволствието на зрителите най-вече. И пазейки се, както разбрахте, от грешки, внимателно следеше пътя, качваме се зад борда на неговото Пежо, за да ви кажа, че до края на състезанието той спечели още две победи в скоростни отсечки, като по този начин те станаха общо 9 в състезанието. До този момент 3 имаше Руснака Васин, по-късно ще ви кажа и останалите, но 200 точки за Бруно Тири и само 40 разликата между него и Мигел Кампус, 40, които той може да стопи на следващото домашно състезание в Белгия, което е след 2 седмици. Ако, разбира се, Кампус отиде там. Най-интересното, което се случи, беше с руснакът Евгений Васин на вашите екрани. Васин успя да изпревари Ясен Попов още на следващата отсечка, както се предвиждаше, и то не с малко, близо 30 секунди, 27,7, ако трябва да бъдем точни. Но незнайно защо, пък в 11-та Васин увеличи темпото, направи една грешка, продължи, след което се случи непоправимото за него, за щастие, без сериозни здравословни проблеми, нито за него, нито за навигатора, нито за публиката. Вижте този момент. Левый 2 круто, правый 2-3, очень длинный. Правый 2-3, очень длинный. 20. Левый 2. На левый 3 длинный, внимание. Йоу, в мантинелата. Така, Васин стигна до малко преди финала на 11-та скоростна отсечка. Колата му запуши, той прехвърли мантинелата и свали каската, оставайки в дъното на класирането за Европейския лиг шампионат, давайки възможност дори на Ясен Попов да го изпревари в това първенство. Ясен Попов вече почти необезпокояван зад българските пилоти, идващи зад него, излезе на втора позиция, заложи на силното каране, на сигурното каране, макар че успя да постигне победа в последната 13-та скоростна отсечка. Крум Попов отстрани проблемите от автомобила малко по-късно. В началото той поизостана, дори беше застигнат от Илия Царски, но по-късно той затвърди третото си място, трето вече след отпадането на руснака Васин, като това е второ негово, второ място, валидно за националния шампионат, след като той спечели в него и в рали Интерспид, което беше преди седмица. Тогава той отново беше втори във временното генерално класиране. Издържа неговото Пежо до края и надявам се след малко ще разберем дали той е доволен от класирането си. Илия Царски, въпреки проблемите с скоростната кутия, която имаше, направи това, което не беше правил вече дълги години насам, да завърши в най-престижното българско рали. Завърши го и то на завидното четвърто място, трето сред българите, пред Радослав Козликов. Козликов доближи Царски до края на 21 секунди, давайки чудесни резултати. Една скоростна отсечка спечели Вулкан Ишик. Доброто каране на Турчина го отпрати на 6-то място във временното генерално класиране, като по този начин той защити наистина амбициите си, изпреварвайки българските пилоти на Митсубишита от група N, Георги Гераджиев и Иван Маринов. Съотборника на Ишик, Неджат Авджи, остана на 9-та позиция в генералното подреждане и, разбира се, втора след него в група Супер 1600. Ето го Георги Гераджиев младши, който пък завърши на 7-мо място, втори в група N, 7-мо място в генералното подреждане пред Иван Маринов с
това Митсубиши, което беше наел и от което не беше доволен. В следващите състезания се надяваме да го видим с неговото, въпреки старичко, но доста мощно Митсубиши Лансер. До края на състезанието в Боровец, т.е. до 13-та скоростна отсечка, стигнаха 26, точно половината от екипажите. Още веднъж, първо място за Бруно Тири, втори Асен Попов на 6 минути, на трета позиция Крум Дончев след отпадането на Васин, четвърти Илия Царски, пети Радослав Козликов, шести Вулкан Ишик. Първи от българите в група Супер 1600, Георги Янакиев Младши, който доказа реално, че има потенциал, има желание за добри резултати в представянията си. И така, победа за Бруно Тири. По този начин той се доближи само на 40 точки до временния лидер в първенството Мигел Кампос от Португалия, който не дойде у нас. Не е 100% сигурно дали ще отиде и в следващото рали и през в Белгия. Втора победа за Тири в България след успеха му през 2000-та. Ние сме на 40 точки след Кампус и вече всичко е отворено. Възможно е. Остават ни 4 състезания да караме и ще натискаме здраво, за да станем шампиони накрая. Цел ли е за тебе участвате в световния шампионат? Да, разбира се, но все още е рано да се каже каквото е да е било. И брат е Попови, първи от българите и втори в генералното подреждане на Рали България. Аз мисля, че Васин малко излишно така се пренапрегна. Той ни беше повел може би с 10 или 15 секунди, но мисля, че той искаше да се презастрахова за евентуално ако има някаква друга грешка да е малко по-напред. И на тази отсечка между другото беше много така много топло, много напрегнато, много дълга отсечка, 28 км. И към края вече и там, където той е допуснал грешката, беше страхотно напрежение, може би не е издържано. Да, имаме заснета, видяха и нашите зрители. Значи, трето, второ място, замислили се за първо вече? Ами да, то почва първо, четвърто, трето, второ. Надяваме се близко време да има и първо место, разбира се. Пожелавам ти го, успех! Стигаме до Крум Дончев с Peugeot 307, който завърши на трето място в генералното класиране. На второ при българите, след като има победа за националния шампионат от Рали Интерспид. Имахте доста проблеми преди финала на ралито с хидравликата. Успяхте ли да ги решите? Тук гледах Бруно, така ти пипаше мускулите. Не, не успяхме да ги решиме. Карах без хидравлика. Колата и прекъсваше. Накрая последната отсечка блокира на четвърта скорост. Просто цял късмет е, че успяхме да стигнем до финала. Господин Янакиев, голяма радост за българите. Второ и трето място, имате ли спомен от кога не са заемали българи на почната стълбичка? Ами трябва да кажа, че това е едно голямо щастие за мене. Разбира се, аз много време го чакам това, даже исках да бъде и първото място наше, но за съжаление не можа. Чух много така добри думи, може би благодарности към вас лично за добрата организация на това състезание. Действително положихме много усилия, но в крайна сметка нашия труд беше увенчан с едно супер рали. И аз мога да кажа, че може би от 34 ралита, 34 години, това е най-доброто рали, което поне аз така мисля. Ето и радостта на победителите на почната стълбичка, шампанското, което традиционно облива лидерите в подобни автомобилни надпревари. Ние се обръщаме към Крис Картейн, един от телевизионните продуценти, посещаващ всички големи спортни надпревари. От 12 години наблюдавам как това рали израства и израства и сега вече спокойно мога да кажа, че това е едно от най-добрите автомобилни състезания в Европа. Може би има само едно или две подобни ралите с такава организация и такава хубава атмосфера.
Това ще бъде първата крачка към една световна купа. Искам да благодаря специално на господин Георги Янакиев за организацията, която е направила, на всички спонсори, които участваха и разбира се на екипите, които участваха и състезателите. Едно перфектно състезание, което за щастие завърши без сериозни проблеми. От мен Румен Петков, довиждане до следващото Рали Хеврус след месец. Yeah.